Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. С какво ще се отоплявате през настоящия зимен сезон? На ток. Само? Mm-hmm. Не ви ли е скъпо? Скъпо няма, нямаме избор. Дърва. С каквото намерим. Ами с въздух, с топлия въздух. Се радваме на по-мека зима. Ами аз съм с въглища. Как ви излизат въглищата? Скъпо ефтино? Еми, може да се каже, че скъпичко. Ми на парно сме в центъра на Русе. Ми то още не е студено. Ами ще стане. Кът стане, ще помислим. И чак тогава. Ми с дърва. Дърва. Някой на газ. Колко ви е най-голямата сметка, която сте платил за отопление през изминалия сезон? Около 170 лева. Ами и на пенсия. Най-скъпото. Всеки месец 100 лева плащаме само тока. Найма, водата. Той. 600 лева за сезона. Ние ги смятаме, защото кога ги смятаме, може да стане нещо с нервната система. Стая на апартамент, но не отоплявахме, защото сме двама човека. Една стая отоплявахме редовно, 150 лева. 250 лева. Обичам да ми е топло. Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте.